Плазмотерапията за коса или PRP терапия е медицинска процедура, при която се използва обогатена с тромбоцити плазма, излечена от собствената кръв на пациента, за да се стимулира растежа на косата и да се подобри здравето на косвените фоликули. Терапията има за цел да спре косопада, за да стимулира растежа на нова коса и да подобри качеството на съществуващата. Плазмотерапията се използва за лечение на различни проблеми с косопад и състояние на косата, като андрогенен косопад, мъжки и женски тип косопад. Това е най-честата форма на косопад, причинена от генетични фактори и хормонални промени. Плазмотерапията може да стимулира фоликулите да произвеждат коса и да укрепи съществуващите косми. Дифузният косопад е друг проблем. Това е равномерно разпределен косопад по цялата зона, който може да бъде причинен от стрес, хормонални промени или дефицит на хранителни вещества. PRP терапията подобрява циркулацията и здравето на косвените фоликули. Косопад след заболяване е друг проблем. След силен стрес, болест и след лечение с медикаменти, много хора се сблъскват с временен косопад. PRP терапията ускорява възстановяването на косвените фоликули и стимулира растежа на нова коса. Косопад след бременност е също често срещан проблем, от който страдат много жени след раждането. Плазмотерапията може да помогне за възстановяване на растежа на косата и открепване на косвените фоликули след този период. Тънка и слаба коса. PRP терапията е подходяща и за хора с тънка и слаба коса, като стимулира здравословния растеж на нови и по-плътни косми. Укрепването на съществуващата коса също като превенция може да се използва отново плазмотерапия, за да може да подобри и уплътни съществуващата коса и да я направи по-здрава, по-гъста и по-еластична. Какво представлява процедурата? След преглед с стерихоскопия и преценка на състоянието на скалпа се обсъждат всички възможности за лечение. Дават се насоки за локалната грижа и грижа за косата след процедурата. Разясняват се всички стъпки, какъв ще бъде желания ефект и колко процедури ще бъдат необходими спрямо индивидуалните нужди на пациента. След това се пристъпва към процедурата. На първо място скалпа се почиства и дезинфекцира, като се нанася локален анестетик, за да се намали дискомфортът по време на инжектиране. След това се взима малко количество кръв от пациент. Кръвта се поставя в центрофуга, където се отделят различните съставки на кръвта. Процесът разделя кръвта на плазма, течната част, която е обогатена с тромбоцити и растежни фактори, необходими за стимулиране на растежа на косата. Обогатената плазма се инжектира в различни области на скалпа, където се наблюдава косопад или изтъняване на косата. Процедурата се извършва с помощта на малки игли, които инжектират плазмата директно до косвените фоликули. След процедурата може да има леко зачервяване и чувствителност на мястото на инжектиране, което обикновено очумява в рамките на 24 часа. Първите резултати от плазмотерапията могат да се забележат след 4 до 5 седмици. За някои пациенти видимите резултати започват и след 1-2 месеца. Обикновено са необходими между 3 и 4 процедури, извършвани на интервал между 3 и 4 седмици. Пълният ефект може да се наблюдава след няколко месеца, когато косата става по-гъста и здрава. За поддържане на оптимални резултати обикновено се препоръчва извършването на 1-2 процедури годишно. Плазмотерапията за коса е ефективна и естествена и безопасна процедура, която може да стимулира растежа на нова коса, да укрепи съществуващата и да подобри общото състояние на скалпа и косвените фоликули. Тя е особено подходяща за хора, които страдат от косопад или искат да подобрят качеството и гъстотата на своята коса.